Баща ми, Бог да го прости, смяташе, че милиционерите, Държавна сигурност, ще бъдат най-голямата пречка за демокрацията. Сине, те са учени да слухтят, да следят, да доносничат и интриганстват. Да крадат и убиват, казваше той в първите години след 1989. И какво ще правят сега? Същото, отговаряше си сам. В четвъртък комисията по досиетата оповести нови сътрудници на Държавна сигурност в работодателските и индустриалските организации. И там е пълно с милиционери. Те ръководят с българския бизнес. Те казват кое колко да струва, колко да ни плащат, кое е добро за държавата и за хората и кое не е. Баш началникът на една от тия организации и той е милиционер. Ама не се срамува. Не се разкайва. Вярно е, че крадях, ама крадях за родината, казва. Не му и минава през акъла, че да се краде е непочтено. Хората го приели да се изучи в страната им, а той ги краде. Вложили са пари, ум, труд и знания, за да измислят и направят нещо, но милиционерът няма да положи усилия и той да се научи как на свой ред да сътвори нещо свясно, а ще открадне тяхното. Герой. Герой на Народна република България, на милиционария. Казано е в Евангелието, изпълнени с всека неправда, с блуд, с лукарство, с корестолюбие и с злоба, пълни с завист, с убийство, с крамола, с измама и с злонравие, шепотници, клеветници, богоненавистници, хулители, горди, самохвалци, измислители на злини, непокорни на родителите си, неразумни, вероломни, немилосерди, непримирителни, немилостиви. Казано е преди повече от 2000 години, а е като за сега. Пълно е навсякъде с такива люде. Шепотници, клеветници, измислители на злини. Пълно е с милиционери. Банки, телевизии, вестници и рекламни агенции. Народно събрание, общински съвети и кметства. Фирми и фирмички, църкви, джамии и синагоги. Милиционер до милиционера, легион. Вредата от милиционерите не е само, че украдоха каквото можеше да се открадне, а че тяхното всемогъщество всъщност казва на почтените хора: никога няма да успееш в живота, ако не си милиционер. Ако не си от Държавна сигурност. Някога като ученик смятах, че Фауст, който продава душата си на дявола, е абстрактна измислица. Не съм бил прав. А най-страшното е, че децата ни гледат и като почнат да разбират, питат: тате, защо и ти и мама работите от сутрин до вечер, а парите не стигат? Защо нямаме кола, а Петрови карат джип за 200 000 лева? А като пораснат още малко, плюят на оглупялата ни мъдрост и почтеност и искат да станат не като нас, а като Петрови. Искат да станат като милиционерите. Няма пример за държава, в която лъжите, кражбите, убийствата и интригите са издигнати в ранг на геройство, в модел за подражание, да е прокопсала. Няма успяла държава, в която 90% от елита се състои от милиционери, от разбойници и доносници. Тук обаче е така.